Thank you.
Thank you.
Thank you.
в България. Моля, господин Евгений Вучков.
Народно читалище Зарян, 1895, град Правец. Уважаеми господин Вучков, най-сърдечно ви поздравявам по случай вашата 60 годишнина. Такъв юбилей е повод за равносметка, но и за още едно признание на вашите лични постижения. Убеден съм, че ще продължите със същия устрем и за напред вашата дейност и творчески стремежи. Приемете най-искрените ми пожелания за здраве и лично щастие, за професионални успехи и удовлетвореност. Честит юбилей! Румен Петров, секретар на Националната академия. Поздравителен адрес. Уважаеми господин Вучков, уважаеми дами и господа, танцьори и танцьорки, позволете ми от името на фолклорен танцов ансамбъл Актавис, град Дупница, както и от свое име, да ви приветствам по случай 5 годишния основаването на вашия ансамбъл. За тези 5 години ансамбълът има своя безспорен принос в мисията по издирване, съхраняване и популяризиране на българския фолклор. Вашето изкуство продължава и развива на ново равнище богатите традиции на нашите предци. Не се съмнявам, че вие ще се задоволите с постигнатото само до сега, а ще продължите да търсите нови форми за творчески изяви и ще откривате нови пътища за още по-голямо извисяване на българската традиция. Нека още дълги години показвате красотата на българския фолклор по нашите сцени и в чужбина. Честита годишнина! Председател на сдружение, докато вече е главен художествен ръководител на фолклорни танцов ансамбъл Актавис, господин Воин Войнов. Първо искам да поздравя децата и да направя каса. И второто нещо, това е от нашия международен фестивал Мир на Балканите, на който вие бяхте в деня на откриването. Колаж. Надявам се, че във вашата репетиционна зала ще бъде спомена от Дупница. Живи здрави и живи! Поздравителен адрес от община Благоевград. Добър вечер, казвам се Елица Дичева и съм танцорка от детски и юнишески фолклорен ансамбъл Пиринска китка, град Благоевград. Искам да поздравя юбиляра с кратък поздравителен адрес от името на Обединен детски комплекс, град Благоевград. Господин Евгений Вучков, главен художествен ръководител на Сдружение Вдъхновение, град Кюстендил. Поздравителен адрес. Почитаеми господин Вучков, по повод щастливият празник, 5 години Сдружение Вдъхновение и 60 годишен личен юбилей. Имам привилегията и радостта да ви понеса най-искрени благопожелания и благословения за творческо удовлетворение в света на танцовото изкуство. От името на колектива на Обединен детски комплекс Благоевград и лично от свое име най-сърдечно ви поздравявам с думите крепко здраве, издръжливост, мъдрост, дух и достолепие, като пиренския здравец. Да бъде благословен трудът ви и множат постиженията в личен и професионален план. И винаги да свети искрата на вашата благодарна дейност. Емилия Бешанова, директор на Обединен детски комплекс, град Благоевград. Поздравителен адрес от Национално училище за танцово изкуство, град София, до господин Евгений Вучков. Преподавателският и административният състав на Национално училище за танцово изкуство ви поздравява с вашата годишнина и по повод 5 годишния юбилей на Сдружение Вдъхновение. Вече 5 години доставят удоволствие на публиката в България с вашите спектакли, поднесени с красота, темперамент и нестихващо творческо въображение. Ние, учителите и учениците от Национално училище за танцово изкуство, ви пожелаваме все така всеотдайно да творите и да представите на най-високо ниво танцовото изкуство на България. Бъдете здрави! Желаем ви много лични и творчески успехи! Директор Бойко Неделчев. Поздравителен адрес от читалище Братство и читалище Пробуда, град Кюстендил, до господин Евгений Вучков. Уважаеми господин Вучков, от свое име и от името на целия екип на
нашите читалища, ви поздравяваме с вашия 60 годишен юбилей. През дългия ви житейски път вие доказахте своят професионализъм, съотдайност и неуморен труд, любовта си към българското народно творчество и танцово изкуство. Желаем ви здраве, творческо вдъхновение и нови творчески успехи, световни изяви и престижни награди. Пожелаваме ви дързост в мечтите, висота на целите и неугасваща любов към българския фолклор. Честит юбилей! Иван Антонов, председател на читалище град Костанбил, Милена Маркова, председател на читалище Свобода град Костанбил. Кошници с цветя от Национален дворец на децата град София, от Народно читалище Заря 1895 град Правец, от фолклорен танцов ансамбъл град Дубница, кошници с цветя от Национално училище за танцов и изкуство град София, кошници с цветя от читалище Братство и читалище Пробуда. Кошници с цветя от господин Валентин Кенов, главен художествен ръководител на танцов ансамбъл Алтари. От танцова формация Вдъхновение, село Конево и град Костанбил. Кошници с цветя от съученици и колеги на господин Вучков. Знаете ли, мили хора, на карта да се чувства малко като старец, като слушам 60 години, колкото ми става, но... Благодаря ви. Различах ми хубава да се след карта, времето напредна. Мили деца, мили изпълнители, преди 5 години ми направихме сдружение Вдъхновение, нова генерация създадохме. И аз исках да споделя своя опит в областта на българския фолклор и магията на българския танц да предам на вас. Това беше изненада в ми. Вие успяхте. Това, което видях за тези 5 години, видях, че вие започнете да играете на сцена, печелите конкурси. Много сърце успяхте да разтопите през цялото това време. И съм много щастлив за всички вас, които ви гледам в момента. Че успяхме да... Вие станахте едно семейство заедно с мен. Аз го приемам като мои деца. Искам да ви кажа, че много ви обичам и ви благодаря от сърце. На това место искам да благодаря на всички родители, които си ви идват, водят децата при нас, които непрекъснато ми помагат, стоят зад гърба ми, защитават ме и всячески се борят тези прекрасни деца да бъдат навсякъде, да участват в различни форми и концерти. И затова искам да благодаря и на родителите, които в момента бяха за сцената, за листи и помагаха. Благодаря ви! Благодаря на спонсори, без които нямаше всички ние да можем да видим този прекрасен концерт. С тези прекрасни деца започвам нашите читалище Брас, град Костанбил 1869. Да благодаря на Торботен АД, град Костанбил. Искам да благодаря на Товариществото на Тодай Владимир Димитров майстора. Да благодаря на Елисавети Христио Абечеви, на Съюза на българските автомобилисти град Кюстендал, на строителна фирма Рила, Калп ЕОЕД, Стамби или Френдс, както всички го знаете, Ангелко Бегер, Герчел, Сонита, Флориас Анастасиус, Ескорт 2012 ЕОЕД и не на последно място Светлин Миленко, Евромаркет. Продължете ми да благодаря на моите колеги от Кюстендил, които са в тази зала и на всички колеги, които дойдаха от различни кръчета на нашата България, да ни удостоят с този присъствието си тук. Благодаря ви от сърце. И на публиката, която е в тази зала, благодаря от сърце. Сега благодаря. Надявам се и благодаря много да бъдем на пансари. Thank you.
коалиционните на сдружения вдъхновени, да благодаря, че от сърце, че бяхте с нас тази вечер на нашия юбилеен концерт. Благодаря ви, за нас беше просто да танцуваме за вас. А сега искам да се обърна към човека, чиято е заслугата да сме тук тази вечер. Нашият любим хореограф и ръководител господин Евгений Мучков. Скъпи господине, изминаха 5 години от първият ни концерт, от първата сценична треска, от първата поява на голяма сцена. През цялото това време вие не сте просто наш хореограф, вие сте наш втори баща, а ние сме вашите деца. В този период семейството ни се разразна и за наша най-голяма радост то продължава да расте. Това само показва, че сте намерили верният път към нашите сърца и пътят към възраждането на любовта към българския народен танц. Изградихте ни като танцьори и още от първата репетиция ни накарахте да обичаме българския фолклор. Научихте ни да се борим, за да сме винаги победители. Научихте ни да не се предаваме. И най-важното, научихте ни да танцуваме не просто с краката, а най-вече със сърцето. Имаше и трудни моменти, но вие не загубихте вяра в нас и с вашето търпение и всеотдайност ни дадохте криле, за да продължим. Благодарение на вас, Сдружение Вдъхновени стана едно цяло. Цяло, което не танцува по задължение, а от любов. Благодаря ви за всичко. Благодаря ви за грижите, за търпението, за ентусиазма, за вдъхновението и за любовта, с които ни дарявате. Нека тази танцова магия, която ни завладява и която вие творите всеки ден, никога не свършва. Нека с нея бъдем вдъхновени не само ние, но и следващата нова генерация. Thank you.